Скъпи мои сестри, Габи, Милена, Зорка, Асия и Пламена, от цялото си сърце ви пожелавам най-вече да сте живи и здрави, защото това е най-голямото богатство. Нека всеки ден бъде изпълнен с радост, любов, мир и благословия. Пожелавам ви щастието винаги да бъде ваш спътник. Късметът никога да не ви напуска, усмивките ви да озаряват всички около вас. Нека Бог закриля всяка една от вас, да пази семействата ви и да ви дарява с дълъг живот, здраве и сбъднати мечти. Бъдете все така силни, добри и с големи сърца. Гордейте се една с друга, обичайте се и винаги бъдете заедно, защото сестринската любов е безценна. Обичам ви и ви пожелавам от сърце само светли дни, много поводи за радост и безкрайно щастие.